горчиво вино до чаша първа. Една изстрадала и стинала стена, издигната против волята, нашата, една горяща свещ с синя кръв, угаснала, удавена в жарта на българския дух, на спомена за къщите на двата ката, на бъклицата с ракия отлежала и болката от чашата преляла. Но на кого продаваме ония бели манастири, които сториха от грешниците християни, и как за корените потопени в българската пръст мислим като за дървета, растнати на кръс. Оставаме такива, като горчиво вино, до горяща свеж, върху истинала и страдала стена на вечна гробница.